Пловдив, уважаеми гости, уважаеми колеги и служители, уважаеми представители на медиите. Благодаря на съдия Тянкова за добрите думи и за възможността да встъпя като председател на Окръжен съд Пазарджик по този тържествен начин. За мен е чест, привилегия и въпрос на професионално израстване след една дълга и продължителна процедура да встъпя в длъжността председател на Окръжен съд Пазарджик и административен ръководител. Месец ноември винаги е бил за мен начало на нови професионални предизвикателства. Така беше преди 26 години, така е и сега. Встъпвам в новата си длъжност с увереност и ясно желание да постигна целите, които съм си поставил. Отстояване на съдийската независимост и справедливо правосъдие. Няма да пестя сили за постигането на тези цели и ще работя за издигането на Окръжен съд Пазарджик на още по-високо професионално ниво. Присъствието на толкова много колеги и служители ме обнадеждава, че съм на прав път. Пожелавам на всички здраве, семейно щастие и много професионални успехи!